пореден мач с международно участие. Той ще се проведе по правилата на професионалният бокс в категория до 67 кг и 500 грама. Продължителност на двубоя 6 рунда по 3 минути. Нека видим кои са участниците в тази среща. Вашите аплодисменти за боксерът от синият ъгъл Анзор Гангебели! Видим и кой ще бъде неговият противник. Дами и господа, вашите аплодисменти за Йосиф Панов! Синята го пред вас, 29-годишен представител на Грузия с 29 победи в своята професионална статистика. Моля, приветствайте Анзор Гангебели! Неговият опонент в червеният ъгъл, 25-годишният носител на шампионската титла на страната в супер полусредна категория. Боксер постигнал 19 победи, 10 от които с нокаут. Моля, приветствайте Йосиф Панов, Пепелянката! Това ще бъде дебют за Йосиф Панов в полусредна категория. Той реши да свали в тази тегова дивизия с идеята малко по-късно, до година или може би след 2 години, да атакува европейската корона. По-здрав физически изглежда български боец. Започва с ляв прав в главата на съперника си. Ще гони 18-та поредна победа Йосиф Панов. Пепелянката направи един впечатляващ нокаут на голямата гала вечер в Пловдивския амфитеатър през миналата година. Добър десен прав. Гангебели ще дебне своите възможности, прикрит зад лявата си ръка, поне така изглежда на пръв поглед. 65-ти матч е това за грузинеца от Остави. Има повече загуби, отколкото победи. Десен прав в главата на Гангебели. Три вече сериозни попадения за Йосиф Панов, който завърта добре, намира пак промеждутъка между двете ръце на съперника си. Много е търпелив Йосиф Панов. Той направи доста промени в своя хранителен и тренировъчен режим, за да може да свали килограмите. Как търси своите възможности и какъв удар, с каква сила беше изпълнен той. Тук някъде вече се стига до
А не, все пак ще продължи той участието си в срещата. Великолепен напъркът в тялото, изправи се на 9 гъмгебели. Йосиф Панов усети слабото място, дясно круше в целта. Много мощни атаки на Йосиф Панов. Ляво круше забива българинът. Просто ще опита да приключи съперника си, поне това четем от неговите действия. Започна много взривно, след като... О, още едно такова попадение. Десен прав този път. Един от специалитетите и на Кобрат Пулев, който преди малко пристигна в залата. Как намери точно тази зона под лаката на съперника си? Йосиф Панов за части от секундата реагира и сега дясно кушева в главата на Гъмгебели. Невероятно се развива Йосиф Панов. Апъркът отново, втори нокдаун по същия начин, както първия. Десен апъркът в тялото. Продължава участието си в срещата Анзор Гъмгебели. Дали ще успее обаче да преодолее този, това дясно круше? Не, тук всичко приключва. Трети нокдаун в един рунд. Край на матча. Йосиф Панов с блестящ дебют в полусредна категория. Надяваше се да направи повече рундове. Имаше и друг съперник, по-класен от този, но в крайна сметка все пак е хубаво, че направи матч. Една от най-бързите победи в кариерата на Йосиф Панов. Тя е пут номер 20. Супер представяне за плевенчанина, който беше много опитен как ще се чувства в тази нова тегова дивизия, но очевидно, че се чувства много добре. Получава поздравления от феновете Йосиф Панов. Страхотно представяне за него. Апрекатите в тялото бяха изпълнени по изключително прецизен начин. Виждате как те сгъваха на две гъмгебели и просто не му даваха никакъв шанс. Панов каза, че ако спечели този матч, ще играе само с боксер, като ще го изстрелят нагоре в ранглистата. Уважаеми телевизионни зрители, уважаема публика, в деветата среща тази вечер победител чрез технически нокаут Йосиф Панов! Аплодисменти за Йосиф Панов. Да видим дали ще каже нещичко той. Няма да има разговор с него. Сега, скъпи приятели, правиме още една рекламна пауза, а след нея продължаваме с финала на турнира по правилника на K1 в категория до 70 кг. Мартин Копривленски ще се бие с Пламен Колев. Здравейте на всички! Очаквах повече от моя противник. Просто не се подготвих. Искам да благодаря на моя екип, защото работихме винаги заедно. Искам да благодаря на всички, които им помогнаха да организираме една добра подготовка в моя град. Без тях нямаше да успея. Много са моите приятели и спонсори. Искам всеки един от тях да се чувства поздравен. Искам да знам, че всеки един от тях е допренесъл за тази победа. Благодаря на всички, че са тук. Знам колко е трудно сега, а всички вие искате да ни подкрепите. Живи и здрави всички!